Здравейте! Както обещах преди време, повечето видеа, които са на английски, ще ги качваме на български език, за да може тези от вас, които не разбират достатъчно добре английски, да се възползват от информацията. Видеята може да си ги видите в YouTube, в социалните мрежи също. И какво е за днес това, което съм ви подготвила? Ще си говорим за ето тия малки сладурчета тук. Това са семенца, зранца от карамфил. И за какво се използва карамфила и за какво аз го използвам, ще ви разкажа. В кулинарията го ползват за направа на сладка или приготвяне на различни рецепти като подправка. Освен като подправка, аз си го ползвам при направа на свещи, но също така при първа помощ. Когато усетя, че гърлото ме боли, първото нещо, което правя, да си взема няколко зранца карамфил в устата, държа ги за известно време, след това лекичко ги сдъвквам и излиза един сок, който е много силен. Някои хора мислят и смятат, че това е доста силно, за някой е приятно, за някой не е приятно. Вие може да си изберете колко силно да ги сдъвчете, за да не ви е толкова неприятно. Сока, който излиза, всъщност дезинфекцира цялата областта около гърлото и действа много благоприятно при такива простудни заболявания или ако имате някакви проблеми с гърлото. Също така го ползвам и на чай, но слагам по 1 или 2 зранца в чая и не ги държа за много дълго време, защото става много силен. При чая много често хората го използват при стомашно-чревни проблеми. Но вие ще се решите дали искате да го ползвате. Целта на това видео е да ви разкажа за една друга полза от тези мънички семенца. И това е защита. В някои държави някои хора го горят, за да направят защита или да изчистят помещенията от негативно влияние, да предпазят средата, в която живеят или работят. Аз специално не съм горила карамфил, ползвам го единствено така, както се е на зранца. Имам си даже една кутийка на работа, която ми стои в чекмеджето. И ако вие, примерно, работите с много хора, имате доста стрес, разговаряте и работата ви е свързана постоянно с говорене с други хора и така нататък, е много добро средство да го имате под ръка наоколо във вашето работно пространство. Аз какво правя? Вземам си няколко семенца, зранца, държа си ги за няколко секунди в ръката и си ги наговарям, зареждам си ги и след това си ги слагам в джоба. Или директно, ако нямам време, примерно преди определен митинг, от кутийката пащам си ги и в джоба. Защо го правя това? Карамфила прави наистина много добра протекция срещу негативни влияния. И също така защитава вашето енергийно пространство от негатив, от сплетни, от клюки, от такива много неприятни въздействия от околните. Дори околните да нямат никакво намерение да ви наранят или да ви правят проблем. Знаете, че някои хора, когато ги срещате, те ви смучат от енергията. Това мъничко приятелче или тези мънички приятелчета, като си ги държите в джоба, спокойно може да разчитате, че това ще ви помогне да си запазите вашето енергийно пространство много по-чисто и много по-сигурно. В някои култури какво правят? Смятат, че тези семенца от карамфил привличат обратния пол. Не мога да кажа, не съм ги ползвала за това, но ако вие искате да пробвате, можете да пробвате и ще видите дали
има някакъв ефект или не. Но определено за защита мога да ви гарантирам, че е много добро средство и като средство за първа помощ при зимни простудни заболявания. Надявам се, че това видео ви е харесало. Ако е така, моля споделете, моля лайкнете, харесайте и ме последвайте в YouTube канала ми и в моя вебсайт, който ще е написан под това видео. Много, много ви обичам и ще се видим доскоро.